харчи изкуствения интелект? Колко парникови газове отделя биткоин мрежата? Какво е ибукук и как той е вреден? И най-вече, кой оказва повече влияние на околната среда за извършене на една и съща дейност? Човек или изкуствен интелект? На тези въпроси, макар и с оскъдни и неточни данни, разсъждаваме с Никола в днешния епизод на Агент 001, посветен на влиянието на IT индустрията върху околната среда. Партньор на подкаста е OntoText, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Здрасти, Никола! Как си в тази жега? О, не се живее. Значи записваме 9 юли в София, усеща се като 9 юли на повърхността на Венера. Телесна температура, да. Много тежка, тежка температура. Хората обикалят като зомбита. Всичките имат лак около 5 секунди преди да ти отговорят. Така е, така е. Съсипаха я тази планета. И, по, нали, тъй като е и еко месец на Рацио, и затова тази епизод решихме да покрием темата за, нали, ефекта върху околната среда на нашата любима IT индустрия. И, нали, всъщност покрай това има доста алармизъм, колко AI, колко блокчейн, колко много ток харчат, колкото малка държава, колкото Ню Йорк. Така че е добре тук да хвърлим малко разяснение и да внесем малко яснота в какво наистина се случва, толкова ли е страшно, колкото пише по BBC. Сега, за да влезем в темата, със сигурност не всеки от нашите слушатели е свикнал да мисли за киловати или грамове въглероден двуокис, така че ще трябва малко да въведем в темата, нали? Нашата IT индустрия, тя се храни главно с ток и консумира ток, който го мерим в киловат часа, мегават часа, тераватт часа. Хората нямат добра интуиция за какво значи това. Нали, като някаква проста референция, нашия АЕЦ в Козлодуй произвежда няколко тераватт часа годишно. И като резултат от използването на тая енергия, разбира се, отделяме емисии. Това, което е причината в София да е толкова горещо днес. И за самите емисии, те пък тя ги мерим в грамове, килограми, тонове въглероден двуокис, отделени за дадена дейност. Нали? В случая, когато говорим за IT, тази дейност е консумиране на въпросните кило-мегават часове и като резултат от това, нали, отделянето на въглероден двуокис. Сега, тук една скоба преди да почнем да говорим каквото и да било в числа. Това не е точна наука. Всичките числа, които ще чуем тук, са така наречените на английски guesstimates, съставено от думата guess и estimate, които на български са, нали, едното е малко познавам, научвам, другото е смятам, оценявам. А понеже не обичаме да използваме чуждици в този подкаст, българската дума предполагам, че оценялучквам, което е нещо оценявам, но всъщност си доста научквам, оценялучквам ще използваме в този подкаст. Така че голяма част от числата, които ще чуем, са оценялучкване, но са най-добрите, които имаме. Да, също да добавим, че не само, че е неточно, защото оценялучкваме, ами и непълно, защото емисиите и въглеродният двуокис далеч не е единственият начин, по който нашата дейност се отразява на околната среда. Има много други начини. Не? Примерно, ако изхвърлиш някакъв нещо радиоактивно в някое езеро, няма да отделиш никакъв въглероден двуокис, но ще навредиш много на природа. Но независимо от това, се използва така за... Използва се като общата мярка за вреда, най-вече, защото това е газа, който допринася за глобалното затопляне. Нали, има вече консенсус, че този процес се тръгнал и че ще доведе до много вреди. Затова всяка дейност, нали, се може да се измери до някаква степен, да се донаучка, как беше, да се оцени лучка, колко въглероден двуокис се е отделило и съответно може да се стремим да отдели по-малко въглероден двуокис. Така и ще видим сега в накив сметките и оценелучките, ще видим, нали, че една и съща енергия може да бъде много по-мръсна и много по-чиста и да зависимост от това колко емисии отделя. Така че
ти си. Да, така, по принцип, когато четем всичките пейпери за вредата от нали, IT индустрията и дейта центровете, нали, ще обясним, защото дейта центровете също са най-важното и това, върху което се фокусираме, но те, грубо казано, влияят на околната среда по три основни начина. Единия е отделянето на емисии, не само въглероден двуокис, всякакви емисии, които са парникови газове. Другата е така наречения e-book, на английски e-waste. Това е изхвърлената електроника. Това са, нали, от една страна за нали, потребителските продукти, като телефони и лаптопи, това са тяхното подменяне и изхвърляне. И съответно от друга страна в самите дейта центрове, в които работят милиони машини с милиони хард дискове, милиони памети, всяка секунда нещо се чупи и трябва да бъде подменено. Тоест, нашата IT индустрия генерира и огромен e-book, който e-book е пълен с изключително много вредни за здравето елементи и също така е труден за рециклиране. Но тук ще се съсредоточим. Аз тук за e-book ще отворя на скоби и ще кажа една от най-тъжните неща, които някога съм виждал и си мерят думите. Беше на един репортаж за някаква африканска държава, където си изсипва точно такъв ибукук. Точно. И там пристигаха кораби и изсипваха буквално, те вече бяха някакси смляни наполовина такива стари компютри, стара техника и изсипваха на ни купчини и в тия купчини обикаляха дечица, които ги бяха научили да разпознават различните видове там пластмаса по миризмата и те обикаляха всяко с една запалка и горваше и душаха така, запалваха, беше ужасно, право ми спрямо и сърцето, като го видях. И така, и палиха крайчето на пластмасата и по миризмата разпознаваха дали от скъпата или от ефтината и да право после ми беше завързано на възел червото една седмица след това. Така че да, ибукука е много тема работа. Да, всичките статии за ибукука и точно това, че него някакси цивилизования свят го фърля в слабо развития свят, в Африка и в Южна Америка, нали, всичките така общности около тези места имат доста здравословни проблеми, тъй като това влиза в почвата, влиза във водите, навсякъде. Но да се върнем на бърна, значи това са грубо казано трите. Третия начин е водата. Ага. Третия начин е охлаждането на дейта центровете, които в момента използват нали, по съвместимост водоизточници, които са чисти, годни за пиене, годни за напояване, които ги използваме, за да охлаждаме дейта центровете. Водата технически е възобновим източник, тя се изпарява и някой ден ще падне като дъжд, но пропорциите между питейна и непитейна такава се променят от тази дейност. Така, че... Да, за водата има много, нали, там, много резерви спрямо начина, по който се говори за консумацията на вода. Първо, защото някакси се някои хора според мен не правят разликата между възобновяем и невъзобновяем ресурс и си мисля, че едва ли не като си пуснат 20 литра казанчето с 20 литра вода, се едно хабът 20 литра бензин. То не е баш така. Много други неща зависят. Нали? Зависи къде се намираш. Нали? 1 литър вода в пустинята Атакама не е същото като 1 литър вода в София, където има, нали, има предостатъчно вода в София. Капацитет, да, и, нали, и водоизточници, които се пълнат напълно естествено. Така че да, това колко вода хабиш, нали, зависи от много други неща и не е примерно не е сравнимо с емисиите и с отделянето на въглероден двуокис във въздуха, което е независимо къде си, независимо по какъв начин го правиш, нали, то горе-долу едно и също. Да, водата е много по-локална, да. Докато емисиите са много по-глобални. Да, също за охлаждането, аз честно казвам, нещо тук ми се губи малко нишката и може би ще говориш малко по-късно за това. Мен ми се губи малко нишката, как пък водата, която охлажда един дейта център, после що с нея не може да поливаш, какъв е какво става? Тя се изпарява в процеса. Тоест губиш я като като питейна, тя ще падне като дъжд някъде на океана, ама той вече не е питейна. Тоест конвертираш питейна в непитейна. Грубо казано, това е проблема, но това са трите основни начина, по които нашата индустрия вреди на околната среда. И букулка, въглеродните емисии и водата. И сега за ибукука то е малко по-трудно измерим, но нека да започнем малко да дадем на слушателите някакъв контекст за тия емисии и за тия киловат часове. Значи
Грубо казвам, това, което ти каза, е, че от различните източници произвеждаме различни, успяваме да произведем различно количество енергия и, грубо казвам, така някаква ориентация, примерно да произведем 1 мегаватт час енергия. Примерно, ако произведем от природен газ, изпуснем в атмосферата около 200 кг емисии. И 200 за природен газ. Тука... Това значи, това е гори газ, гори. Тези пламъци, този огън отделя пушек, този пушек съдържа въглероден диоксид. В случая с газа не е толкова. Да, съдържа и въглероден диоксид, съдържа и метан и какво ли не. Нали? То е комплексно нещо. А то е кило емисия. Емисия е все едно единицата, която мериш, е кило емисия. Да, в земята на оценя лучкането не сме чак толкова точни. Нали? Тези конкретни числа са за въглероден блок и съпътстващите са много по-малко. Основното е въглероден блок. Кажем 1 мегаватт, да малко така да покажем какво е 1 мегаватт. 1 мегаватт е, т.е. 1 мегаватт час е това, така? Това е 1 мегаватт час, да. Трябва да, все пак това е, нали, 1 да. 1 мегаватт час, значи 100, значи 1000 киловата. Да. За 0,2 кг, 200 грама става изведнъж за киловата. Ако искаш да ги мериш киловат, ще станат грамове. Значи. Да, значи 1 киловат час, това значи какво, кое нещо 1 киловат? Дай ми пример. Примерно... Най-лесното е си представиш 60 ватова кружка за 1 час. Е, да, реално. Но... примерно една микровълнова горе, може би те са към киловат някакъв. Значи една микровълнова да си да работи 1 час и изпърля 200 грама емисии. Ние сега като установим връзката с емисиите, после ще може да я вържим с данни за съответните неща, колко емитват. Не, худо имаш така някаква представа, нещо, което може да пипнеш, защото иначе казваш и теравата. Ами, иначе, как си мисля, след мегавата има гигават и след това има тераватт и там е АЕЦа. Така, това е някаква, затова започнах с тераватите на АЕЦа, да има някаква опорна точка. Но сега същия тоя мегават, ако го произведеме от въглища, вече тия 200 ще станат 400. Два пъти повече от въглища. Мисия, да, и вече ако нали, най-лошото в моята таблица, което е най-много килограма на мегават час, е когато горим индустриален бокук. Нали, което вече това отива е така наречения RDF, тук се говори, значи не е Resource Description Framework, това, с което работиме с графовите бази данни. Нещо Density Fiber, ама ръто не мога да се спомня какво, Recycle примерно. И това е бокука, който изхвърляме ние всеки ден в контейнерите не за рециклиране, т.е. в ламаринените контейнери. Той после отива в един завод за бокука. Тук имаме един в София, който го прави това. Отива там и това нещо се мели по някакъв начин. Отделя се и накрая стават едни брикети и там една суровина, която се гори. И да. Това е най-мърлевото. Това е най-мръсното. Да, а разбирам, че този нашия завод е толкова зле се действа и там и се управлява и въобще е настроен, че той произвежда такъв, който е толкова мръсен RDF, че даже не искат, даже тецовете не искат да го горят, защото е прекалено мръсен и ще им се дай... Не, защото се първо, защото ще направят и ще им се дигат крейт. Ще им се... Инсталациите им не... Аха. Не мога да го ще се задръстат с филтрите. Да, ще се задръстат филтри. Да, значи там вече сме на 5-600 кг за мегават, там дето що ни трябваше да ги палим тия гуми. Индустриалния бокук е това. И сега, отново малко, за да имаме и малко национален контекст, нали, в страните в Европа имаме добри преценки горе-долу колко въглероден двуокис отделят, за да произведат 1 мегават, имайки при собствените си мощности, нали. България стои малко над средата. България стои с 470 килограма за мегават час, което е все едно горим индустриален бокук. Което между другото е много, много интересно число, защото голяма част от тока в България идва от АЕЦа, който е въглеродно неутрален, което да. Това е хубаво да се каже. АЕЦ е чиста енергия. В смисъла на от към емисии. Да, от към емисия чиста енергия. Не е възобновяема, защото урана не се възобновява и има все още малък проблем с ядерния отпадък.
Да. Който обаче вече, доколкото знаме, решим, и той всъщност чисто количествено спрямо енергията, която произвежда, е много малко всъщност. Така че не е чак такъв проблем, колко независимо от това, което искат зелените да казват. С ядрени отпадък, и даже имаме, да, и теории как някой ден ще го горим, защото в него има още енергия. Така, но да, но мисля, че вече сме измислили как да го съхраняваме, така че някой ден някой да не се наигра след 100 000 години. Да. Но така че това число малко ме учудва, че това чак число и мен ме учуди. Да. Аз също, когато, понеже те не са съвсем чисто сравнението, не е като да кажеш всичкия дойде. От Нецвика, ако всичкия беше от въглища, трябваше да е 400, да, как е 470? А ти се мисля, че е прясно, защото между другото напоследък много се промениха нещата заради ВЕИ-то. Тук има адски много фотоволтаици, почнаха да се правят, и вече се направиха, има гигантски фотоволтаични паркове. А е се може да... А данните са леко стари. Леко стари, леко значи стари, но да е не е много число. Стари, започва с 202 започва, да, числото. Но в същите тия данни имаме и, нали, шампионите на Европа, които са с много ниско. Швеция, например, е с 13. Mm-hmm. Сега, там ясно е, че всичко е хайдроелектрик, всичко са водопади и перки. Mm-hmm. Но 13 на фона на 470 изведнъж е невероятна, да, разлика. Това е хубаво, хубаво е пак да го сложим малко в... Да припомним какво значи това число. Това число значи, че този ток, който консумираме, независимо за какво го консумираме, за да си цъкаме на компютъра си, заредиме телефона си, свариме един чай, да се качиме до 10-я етаж с асансьора, този ток към него е асоцииран някаква емисия. И зависимост от това откъде идва този ток, тази емисия е различна. Тоест, аз ако скача до 10-я етаж с асансьора в Швеция, ще ще изпръцам хикс кила или грама по-скоро емисия във въздуха. Ако същия асансьор се кача в България, ще изпръцвам 3-6 пъти хикс грама емисия във въздуха. Да. Това значи. Най-важното е да не взимаш асансьор в Полша, защото те са шампиони, да, с 780, да, почти двойно на България. Тази нация обожава въглищата. Така. Трябва да тук да отбележим и съседите, например. Гърция също е по-зле от нас. Гърция е на 620. Тоест, спрямо нашите 470, гърците явно... Да, това е интересно, защото там има доста светлина, там би трябвало ВЕИ-то да бъде. Не знам как са саеците, съседите. Май няма там. Май това е проблема, тази, да. Но това е. Да, от една страна сме... Ние, България строи много близо до Германия в тази таблица. Германия 440, България 470. Холандия е над нас, 505. Горе-долу стоим ние в златната среда там, и най-вероятно голямата причина за това е АЕЦ, както ти сам каза. Така, вече, нали, грубо казано си представяме, че тоя мегават, той отделя някакви емисии, и това ще бъде полезно, когато после говорим за това как съответно как го консумираме. Тоест, пък колко, когато знаем колко мегават часа изисква дадена дейност в клауда, независимо дали това са биткоини, дали са AI или са просто Google Docs, нали, можем вече да започнем да го връзваме и с въпросните емисии. Да, и особената трудност тук идва всъщност, ако искаме реално да знаем колко емисия прави някоя дейност, че трябва да знаем първо колко ток харчи, и второ този ток откъде идва, което сега с клауда е много трудно, нали, защото ако дейта центъра ти е в Норвегия и се захранва само от хидро, от магия и от еднорози, тичащи на пътеки, ще е много ефтино, докато ако долепени се захранва от теца на ковачки, няма да е много чист AI, нали, така че някъде между двете. Точно така, това често е споменавано като проблем, че всъщност има огромни дейта центрове, огромен криптомайн в Китай, където на практика този ток също е като в Полша. Аз съм чувал в Китай, че има, защото те и там има така зелена транзиция и затварят въглищни централи, и наскоро четох за някакъв случай за нелегално отворена въглищна централа, която преди е била затворена, които се отворили само за да храни копачки. Тоест тя въобще даже не е била свързана към грида, и са почнали да горят въглища в някакъв тец и да хранат копачки с това. Така, че сега, по принцип, копачките са незаконни в Китай, поради, точно заради зеления преход в Китай, биткоин майнинга е забранен в Китай. Според мен не заради това, ами заради, защото не може да се следи, нали, няма, държавата няма контрол върху. Или върху защото волтата, наистина харчи много, ще има числа и за това. Там е впечатлящо. Но
Сега, за да може да сравняваме неща, да може, защото ние не искаме да говорим за ефекта на нашата IT индустрия върху околната среда, все пак в сравнение с света, в който живеем. Нали, също така извадил и малко, вече до голяма степен общоприети оценялучквания за това колко въглеродни емисии отделят различни дейности. Нали? Данните са от 2018, така че са прилично пресни. И нали, тези данни започват така, нали, първото сравнение, първото основата, за което да си представи човек какво отделя един тон въглеродни емисии. Един тон въглеродни емисии отделяме с един пътник на един самолет от Нью-Йорк до Сан-Франциско. Това е 6 часов полет самолет за един пътник. Тоест, ако на самолета има 400 пътника, по толкова. Но това е, нали, един тон. Нали, сравнително... Ами да, доста е. Бая. Ими самолет. Не, с кораб е по-приятно. И по-малко. След което идва едно сравнение, човешки живот една година. Една година да живее едно човешко същество. Тук оценялучването, как се сещаше, безкрайно. Да, първо, че между едно човешко същество и друго човешко същество има много, много голяма разлика. Има в това разлика. Колко харчи. И затова числата, които имаме, е, че един човек, за да живее една година, харчи 5 тона. Тоест, а добре, това какво... 5 тона. Има ли представа как е формирано това число? Това примерно усреднено от... Това са така наречените, ние ще го споделим линка в подкаста, но това са така наречените бенчмаркс или, нали, приети мерки, просто за да може да си го представиш. Ясно е, че е много усреднен, много научване, но как ти каза... Да, аз опитам да разбера какво влиза в това, защото приема това човешко същество... Ако отиде два пъти със самолет... Това влиза ли в тези... Да, влиза. Okay. Да, влиза. Тоест, това е усреднен, да. Сега обаче, точно за това в тези бенчмарк, след един човешки живот, който отделя 5 тона, има един американски живот. Той е друг живот. Да, окей. Който вече... Това според мен е наш какво. Това е, значи, американски живот е точно емисиите на щатите, разделени на броя на хора. Точно там, така, окей, понеже да, там имаме точни правили, данни. Да. И сега американския живот, който явно е много готин, вече той отделя 16,4 тона. Тоест, американския живот отделя 3 пъти повече от живота. От средния, да. Това може и другото, може би е всички хора на Земята, емисии на Земята, делено на хора на Земята. Да, горе-долу би следвало да е така. Нещо, тъй като има хора, да, които живеят с изключително пък малко. Значи един фермер, който си, нали, живее на фермата, в общи линии не пътува със самолет, не ходи на почивка на ски в Австрия. То, нали, може даже и там неговите растения да отнемат въглерод, да има негативен отпечатък. Добре. И така, значи човешки живот 5 тона на година, американски живот 16 тона на година. И сега следващия ни бенчмарк или такава опорна стойност е кола. Кола с нейното производство и целия й живот. Това не е кола за една година, това е кола за цялата й експлоатация, горивото, което ще изгори. Тоест, произвеждаме я, караме я 20 години, фърляме я, 60 тона. Е, колкото 4 американски живота за една година, обаче американския живот е за година, това е за... Тук, нали, важно пояснение. Американския живот е 16 тона на година, колата е 60 тона за целия си живот. Добре. И последния... Не е добре, но... Не е добре, ама пак е, нали, колата, ако има 20 години живот, нали, разделено е по-малко. И... Макар че американските коли 20 години живот, средно, трудна работа. Моята вече давна доста повече. Ама кай бая отделя, така че не знам. И следващия бенчмарк, за да си представим, е трениране на модел на изкуствен интелект. Тук бенчмарка е, имайки предвид кога е писана статията, е най-вероятно с GPT-3 клас модели. Но той изведнъж отделя 3000 тона. 3000 тона. Тоест това е колата 60 тона. Колата 60 тона, това е 3000, там има 2 нули отзад. Това са 50 коли. Значи да си тренираме един AI модел и да произведем и караме 60 коли за 20 години, отделяме едно и също CO2. Този модел се тренира месец. Тоест, ние успяваме за месец да отделим толкова, колкото 60 коли за цял живот. Това до момента е много апокалиптично. Нали? Това е супер, като го чуеш. Не, ще говорим и за това, че всъщност то тренирането на модела е един за цялата планета, докато колата е индивидуална. Тоест, мащабирането е по-различно, но тук просто си представите, че всъщност тренирането на този модел е наистина енергийно ефективно, нали, интензивно, изконсумира много мегаватт часове и отделя много-много емисии.
А тук знаеш ли дали това е тренирането докато модела става за нещо, или тренирането и след тия ще там 3000 тона, си кажеш, че си объркал някакъв параметр и че трябва да почнеш от началото. Имам ги тия, че не, това е едно трениране. Имам данните малко по-късно за нали, трениране на един модел, докато стане използваем, което включва хиляди претренирания. Да, тоест, хиляди пъти по тия 3 тона. Тоест, тук тия 3000 са за едно трениране. Един опит. Да, едно пускане. Едно пускане на един опит на един модел, може тотално си объркал нещо, да, си написал някаква глупост и тия 3 тона да отидат абсолютно. Те за това, както кажеш, кой беше там, гадка ли кажеш, те преди това някакви ритуали, дето правят там, не гледа наляво, фърля соло, да стъпва винаги с десния крак навънка инженерите, нали, само и само да не са объркали нещо, защото да не дават супер много фира. Така е. Така че, да, в резултата от всичкото това, нали, това, че тази консумация така нараства, имахме този алармизъм в началото с биткоина и с криптото, леле, това харчи колкото Холандия, това харчи колкото Ню Йорк и така нататък. Ще засегнем и криптото по-нататък в темата, но това, което наблюдаваме за слушателите, които знаят какво е закона на Мур за изчислителната техника, той преди време беше формулиран, че всъщност че броя транзистори се удвоява всяка година или всеки еди колко си месеца. Вече между другото не е много. То е спря. Да. Спря се, защото стигнахме до лимитите в физиката, но така, е друга тема. Този закон спря, но сега, нали, си измислихме нов закон на Мур за AI, който е, че всъщност, че изконсумираната енергия за AI се удвоява всеки 4 месеца. Окей, значи изконсумираната енергия, т.е. тук са факторирани всичките оптимизации, т.е. по-бърз хардуер, по-бърз сторидж, ако щеш по-ефикасно охлаждане, всичко това е факторирано и пак енергията. И пак се удвоява, защото имаш много нови играчи. Преди бяха само OpenAI, сега и дойдоха и Microsoft, и Google, и Meta, и всички тренират модели, т.е. с създаването на хайп всъщност се появиха толкова много играчи, че дори OpenAI да оптимизират малко, те оптимизират 10%, влезнат по 3 нови играчи. Нали? И за момент, това също ще спре, този закон ще спре, но за момента живеем във време, в което всеки 4 месеца AI-а харчи 2 пъти повече. И нали, това е повод за този алармизъм. Окей, докъде ще стигне тая енергия? Нали? Колко още терават часа ще ни трябват след известно време? Сега тук засегнахме биткоина и неговия ранен алармизъм, нали? Значи, пак докато все още хората помнят какво са тия киловати и мегавати, биткоин мрежата там оценя лучкването е около 150 тераватт часа годишно. Майчите. Добре, 160. Това колко беше аеца? Аеца е малко. Не, колко? Малко теравача. Много аеци е това. Много аец. Тоест, това са 100 аец. Еми, не са 100 аеца, но са да кажем, 20 аец. Скандално. Това е скандално. Да. Да, и най-вече, защото тази енергия, която се ползва, тя на практика се ползва за нищо, защото така работи биткоин алгоритъма. Там има едно нещо наречено Proof of Work, което трябва просто да докажеш, че в този момент вършиш безсмислена работа, и по този начин правиш мрежата по-сигурна. Само, че не е работата да прави по-сигурна, а факта, че в момента доказваш, че правиш тази работа. И тази работа на практика е научкване на едно число. Тоест, то не е като тренирането на AI, където тази енергия да отива да се смятат някакви сметки, които служат за нещо. Тези в биткоина са само за да докажат, че имаш много играчи, които гледат биткоин блокчейна едновременно и по този начин предотвратяват злонамерени писане в блокчейна. Това прави мрежата дистрибутирана. Това е необходимо, за да няма централна банка, но, да няма централен сървър. Да, но то е proof of work, proof of waste. Тоест ти седиш там, да, буквално вариш водата. Между другото, едно от смислените неща, мисля, че даже тук с тебе си го споменавахме един път, че има някакви... Примерно гледах за един, който си топли басейна с биткоин. Ма не, то това е смислено, да, защото ти на практика си имаш един релтан там, който пуснал си една печка лъч и това е няколко стотин печки лъч. И това е proof of work. Да, значи, поне си топли басейна. Понеже преди малко казахме, нали, 3000 тона, за да тренираме един AI модел, значи оценя лучкването за биткоина е 60 милиона
тона годишно. А, т.е. на съвсем друг, съвсем друг мащаб. Друг има, да, да, е годишно. Да. Това е трениране на един модел еднократно. 3000. Това е цялата биткоин мрежа на цялата планета за цялата година. 60 милиона тона. Да, 3000, 3, значи 3000, 3 милиона са 1000 модела, да. 30 милиона са 10 000 модела, 20 000 модела. Ху. На мястото на един биткоин за цяла година. Нали? Да. Сега, то, нали, за момента това е положението. Не, значи за една година, ако тренираш 20 000 модела, ще доближиш до уейста на биткоина. Да. Сега, още, един, още едно, нали, мащабиране на тия, на тия числа, нали, а, тъй като, нали, алармистите казват, окей, ако този тренд продължава, нали, някъде към и 30-та година, може би 40-та, IT-то ще представлява 14% от глобалните емисии. Mm. Тоест, нашата мила индустрия ще, ще емитва 14%. Сега, искам тук да сложа перспектива. Аз с тия екстраполации имам също. Така. Ако линейните екстраполации. Да. И нали имаш едно, че там началото на 19 век, не началото на 20 век, една такава екстраполация за количеството фашки по улиците на Нью Йорк. The population bomb. Да, че всъщност има толкова много коне по улиците на Нью Йорк и толкова много фашки правят, че след 20 години ще има 2 метра фашки, примерно, ако продължава същия тренд. Нали? След 20 години няма никакви фашки, защото имаш автомобили. Така, че, да. Тия не работят, това съм сигурен, но нали, тези 14, искам тук да сложа една перспектива. Mm-hmm. Към 2020 година те са 1,4. Mm-hmm. Тоест, ние в момента IT индустрията е отговорна за 1,4 от парниковите газове. Да, okay. Нали? И за да стигнем до тия 14%, тук мога да дам някакви референции. Целият ни транспорт е около 16%. А, като 1,9 са за авиационния транспорт, 1,7 са за корабния, всичко останало са автомобили. Са колите, да. А каква е другата и разбивка? Цялото има ли? Няма, имаш ли? До 100 няма, бор, няма. Ще има линк в това, просто не съм си ги изнесъл тук да са ми неудобно, но примерно сградите, всичките ни сгради, отопляване са 17-20%. Да, нали. Тоест, цялото ни земеделие 18. Е супер много, между другото. Там да. Отиватски много. 18. Така че, нали, ние за момента, нали, от цялата тая работа с земеделие и сгради, ние сме 1,4% IT-то и за момента това изглежда много, да кажем, на фона на стойността, може би изглежда разумно, но перспективите да продължава да се удвоява и да изисква в пъти повече, водят то алармизъм, леле. А тук, между другото, може би е хубаво да кажем, че като гледаме количеството емисии, те не всички идват от производство на енергия. Примерно земеделието, огромна част идва директно, защото кравите и всичките животни пърдат супер много, което е, се оказва, че е голям проблем, нали, защото тези газове са много силно... Метан. Парникови, да. Метан е много силно парникови. Така е, да. Затова, нали, земеделието всъщност е най-голямото число, което има. 18,4% от всички емисии идват от земеделието, но, нали, това е функция на бройката хора. Да, просто, така, връщаме се там, където на нас ни е комфортно. Сега IT-то е на 1,4 и тези тук път най-орми. Мисля, аз го видях, това е от една организация Earth.org, така че точно там, така. Да, не твърдиме, че е най... Трябва да представим всички гледни точки. Да. Не е най-балансираната гледна точка, но... Да, и всъщност, нали, алармизма, нали, от това колко много изглежда сега, нали, точно тези изрази, биткоина е колкото Нью Йорк и така нататък, нали, водят до тези 14%. Леле, какво ще правим с тия 14%? Нали, това е ужасно много енергия. И Ето тук имам и числата, за които говорехме, нали, за колко в съвремието е необходимо, за да се произведе един така наречения paper-worthy модел, т.е. да тренираме нещо ново. Наистина да получим модел, който не просто да си ретренираме лама пет пъти. Paper-worthy има се предвид модел, който ще доведе до научна статия, която ще бъде публикувана в някакъв смислен сборник. Грубо казано. Да. Значи, това, което намерих в изследването е, че те смятат, че горе-долу едно такова стабилизиране на модел да стане нещо смислено от него, иска около 5000 тренирания. 5000 тренирания, 39 тона емисии. Значи, и вече сега като се върнем на уния там милиони тонове на биткоина, пак, нали, да, пак в перспектива пак е сравнително добре. И
Другата част от алармизма идва от водата. Нали, не все пак, въпреки че ни поговорихме малко за децата в Африка, които палят кабелчета и e-waste-а, поговорихме доста за тока. Водата, все пак, значи, грубо казано, сметките са ни 9 литра на киловатт. А киловатт е много малко. Много е малко. Киловатт е супер малко нещо. Значи за 22-а дейта центровете на Microsoft са изконсумирали 22 милиона кубични метра. 22 милиона кубични и метра. И това са изконсумирани, т.е. тя пристига във вид на река и си тръгва във вид на пар. Това ли е, да, значи? Това е изконсумирало. Т.е. От все пак водната инфраструктура, която имаме, консумираме вода и не я, тя вече не е за пиене, не е за готвене, не става за нищо друго. Не, трябва да я чакаме да се върне. Защото яйца се охлажда, нали, с много вода, само че тя после си отива обратно в... Но и те затова се правят до големи реки или до морета, както е Фукушима. И отива обратно в морето. Тоест, тя не е waste, не е загубена, нали? Така е, така. Да. Значи, водата пак казваме, че тя е от най-възобновяемите, но все пак тя е бавно възобновяема. И всъщност тези количества вода правят избора на местата за дейта центрове много сложен. Важно, много важно. Защото много често има проекти за дейта центрове. Примерно, докато се подготвях за този епизод, четох за един дейта център, който Microsoft са искали да отворят в Чили, просто не са успели заради сметките за вода. И всичко друго, нали, има. Те гледат да ги строят близо до енергийни източници, наблизо да има електроцентрали. Централа и така нататък. Да, да има, но... и хора, които да работят, да има университет някъде наоколо. Точно така. Нали? Това са горе-долу критериите за откриване на дейта център са това. Ток наблизо, вода наблизо, хора наблизо. И доста проекти за дейта центрове всъщност в момента се оказва, че се спират заради водата. Просто града ще остане без вода, ако трябва да имаме дейта център тук. Той затова има такива доста авангардни решения. Има едно, примерно, на Microsoft, които си правят, бутат сървърите в едни контейнери и ги слагат в океана. Да. И директно ги потапят и там те си седат потопени и се охлаждат от без заобикаращата вода. Без, да. И най-вече не използват питейна вода. И в момента, в който ги потопиш такава вода, те не използват. Да, има такива... Има такива водно... Дейта центрове с водно охлаждане. Де-факто голяма част от дейта центъра е под вода. Ясно. И поне не, нали, тя не се изпарява. И нали, другия повод за паника продължава да си е e-waste-а, който пък е 50 милиона тона. 50 милиона тона бокук. Това са стари зарядни кабелчета. Година. На година 50 милиона тона. А то там как се... Предполагам, че има някакво рециклиране или какво е положението? Защото знам, че има първо, че има някакви много ценни метали в тия платки. В малко количество обаче. Тоест... Може би усилието да се извади там няколко микрограма платина не си заслужава. Не си заслужава, да, енергийно. То се мятка се на в общия букук, така да се каже. Да, в момента ги копаем в така наречените landfills на английски, на български са бунища, може би, нали, местата, в които се изхвърля букука и те всъщност тези неща почват да минават по почвата, под почвените води. 20% рециклираме, от една страна не е малко, от друга страна на тези тонове 80% е много. Трудно е за рециклиране, защото, нали... Поради факта, че трябва да ги правим много малки, всеки знае колко е малка батерията, платката, чипа на телефона, който носи в джоба си. За да има такова наблъскване в толкова малко пространство, това прави разделянето много трудно. И като цяло тук е пък може би областта, в която най-малко имаме хубави отговори. Тоест, може, нали, имаме лесни идеи. Да кажем, че за енергията и за водата имаме доста по-добри идеи. Да, преди 20 години един трансформатор беше лесно да го рециклираш. Там бавиш ние. Аз съм рециклирал трансформатори, още като имаше пунктове за вторични суровини. Вадиш там мета, събираш няколко дни мет, отиваш там с 2 кила мет и те ти дават няколко лева и си... Да, да, тогава, когато можеше със собствениците ръце да размотаеш жицата, сега тази точно няколко атома в един кубически сантиметр, където има какви ли не други чудеса. Да. Да. И това е грубо казано базата на алармизма. Консумираме много енергия, генерираме много буклук и тренда, който виждаме е нагоре. Тоест, окей, сме сега на 1,4%, но ние го виждаме, както каза ти, с войната в Нью-Йорк, ще стане с 10%. И
И тук идва обаче и, нали, малко контраразсъжденията на алармизма, е, че първо, примера с войната в Нью-Йорк беше чудесен. Нали? В смисъл, ние сме твърде рано в цикъла. Тоест, все още, нали, използването на тази енергия и това колко AI или колко IT изваждаме от мегават, има да се подобрява. Тук биткоина, всъщност, който толкова го храниме за многото тонове, обаче той е един добър пример за това. Значи, биткоина, когато започна и когато трябваше да се копае на конвенционален хардуер, беше много повече, изразходваше много повече киловатт час и беше много по-неефективен. Значи, с биткоина, нали, първо се купаеше на конвенционален хардуер, после на GPU-та и накрая стигнахме до абсолютно специализиран хардуер. Когато стигнахме, че това е важно, това слегна вече към края на цикъла сме. И всъщност биткоина успя в този път да подобри 5-6 пъти ефективността си. Пъти. Това е вече, в което говорим в пъти, а не в проценти, е огромно. Тоест тук в момента AI, изкуственият интелект и индустрията все още е в много ранните фази. Ние сме много неефективни в тренирането, много неефективни в използването на хардуер, който не е правен за това, просто е най-близкото, което е удобно за това. Да, също и сме много неефективни в ползването на същия хардуер за така наречен за инференс, т.е. за използването на един модел. Той има доста по-ефикасни начини да се използва модела на специализиран хардуер. Тук не знам дали обърна внимание точно по тази тема за използването на модела. Google пуснаха едни флашки, такива, все едно AI флашка, която може само да рънва модел, но го прави супер ефективно. Може си го сложиш на лаптопа и да рънваш модел. Изключително енергийно ефективно. Интересно. Да, тоест... Ама какъв модел? Мисля, ти можеш си го смениш, зареждаш си някакъв модел на него? Зареждаш си някакъв модел, да. Той е само, както каза ти, инференс на английски, или въобще само... нали, говорили сме много пъти на този подкаст, че, нали, AI има две фази. Едната е обучение, едната е използване. Това е само за фазата използване. Трябва някой друг да ти го обучи в това обучение, там да направи 3000, 10 000 тона емисии, но веднъж обучен, този модел може да се рънва изключително ефективно. Значи тази флашка не харчи повече от крушка. Да, това е страхотен пример. Това значи, нали, ако кажеш да ти напише домашното и рънва на GPU-то ти, ще изхарчи хикс ток, ако рънва на флашката, ще изхарчи една стотна от хикс ток. С цената на това, че на флашката можеш да радиш по-прост модел, може да сбърка задачата, но да, всъщност, когато тренирането все още става много скъпо енергийно, но използването започва да пада, и сега малко по-нататък ще разберем защо това е важно. Важно е, защото използването скалира по един начин, тренирането е веднъж, използването е всеки път, значи всеки, който си пише домашното, го използва. Така, че да. Точно така, да. Тук ще навлезем в тази тема за скалирането, точно за това, че тренирането всъщност, да, то е ужасно скъпо, но то е за всички. Тоест ти, когато обучиш един писач на домашни, той пише домашни на цялата планета, а не за всяко домашно, нали. Тук хубаво е да споменем все пак част от базовите неща, с които IT индустрията се опитва да адресира този си лош имидж, този си нали, ефект върху околната среда. Първото нещо, което ти вече каза, е течното охлаждане. Значи, местим всичко към дейта центровете. Всъщност в момента голямата енергия се използва в дейта центъра. Всички лаптопи и телефони, които ползваме, са просто вратички към дейта центъра. Всичко важно, което се случва в дейта центъра. Да, това е хубаво да го кажем, защото нали, същата работа, ако си свършиме на нашата щайга в къщи или на лаптопа, ще е много по-скъпо, отколкото ако я свършиме на някаква клауд услуга. Точно това, така, да. Точно така. Значи, по принцип, компютъра вкъщи е много неефективно нещо, защото, както всеки знае, нали, компютъра вкъщи през цялото време стои на 5% натвареност. Тоест, той стои включен, харчи ток, но всъщност няма задачи и нищо не прави, само проверява за апдейти. Докато компютъра в дейта центъра, той е 98% натварен. Да, и той като бъде сменен, ще бъде свършил адски много повече работа, отколкото той вкъщи, който в един момент вече няма да може да се решава да свърши задачата. Ще го изфърлиме там при децата да го горят с запалките. Боже.
Ще си купиме нов и да, ето откъде. Да, компютъра вкъщи е много по-неефективен от дейта центъра за почти всичко, нали? И нали, в този смисъл е хубаво това, че компютрите и телефоните, които имаме, вече стават много енергийно ефективни, много прости, и те са наистина само прозорец към дейта центъра. Да подкараме ли течното охлаждане на тия дейта центрове, най-вероятно ще решим доста голяма част от проблема с водата. Та чак са течното охлаждане, какво се има предвид? Целият дейта център под вода. Това, за което ти говориш. Да. Това, за съжаление, е изключително непросто, заради водоизолирането на всичко това, всичките електрически компоненти толкова мразят вода. Особено солената вода е много тело. Перспективата, че един малък теч може да съсипе хардуер за милиарди, е неприятна. А добре, тук да адресираме все пак, нали, пак от към мащаб, защото някой... Веднага някой така по... Да кажем, по-духовно настроен, ще кажа, ама те така топлят морето. Нали... Ще го стопли много повече, малко, ако го изгорим. Първо, да, точно така. Отделянето и отделянето на газове ще много повече го стопли в дългосрочен план. А в краткосрочен план това е като, нали, еквивалентно е, нали, да отидеш до туалетната на плажа в морето. Нали, не е, толкова малко е като мащаб, така че не, на практика не е незначимо. Със сигурност е по-добре, отколкото да го охладим по друг начин и с което да затоплим планетата чрез парникови газове. Нали? По-добре си топлим направо водата. Нали? Така ня се оплаква, че им е студено на морето. Не бе, то това не е окей. Там дигат се нивата, чак има. Не е окей. Тук смени наратива. Ако се стопли с един градус заради стапането на ледовете, ще половината градове ще отидат на кино, а сега чете една такава книга, между другото. Точно за това става въпрос. Но всъщност един дейта център няма да стопли, на практика не топли водата. Ти сам каза, аеците го правят вече Фукушима, така се охлажда от сума ти време. Това е по-малкия ни проблем. Естествено, че всичко затопля. Винаги, когато изчисляваш нещо, когато харчиш мегаватите, нещо ще се стопли. Да, между тук аз хора, като каза Фукушима, там техния инцидент, нали, изпусна... Той беше много успешно управляван инцидент, защото нямаше, нали, не се стигна до Черновол, не се стигна до замърсяване, но имаше едно изпускане на вторично замърсена вода с цезий в морето. И това беше едно от замърсяванията, но там има така наречения silver lining, т.е. има и позитивен ефект, че някакви учени използваха това да много прецизно да мапнат миграционните модели на някакви риби. Защото, нали, тази може вода... Може да ги фащат по радиоактивните. Да, точно така. Може да ги фащат по радиоактивните елементи. Също използваха това изпускане. И тези риби не са, не си представите там ти костенурките нинджа, нали, някакви мутанти. Те са много, много малко радиоактивни, но, нали, от това изхвърляне също се разбра те къде ходят там, нали, през сезоните и как по... Така че има няколко някакви... биолози, които са щастливи, са публикували, да, които са публикували няколко десетки статии. Живота поднесе лимони и ученици направиха лимонада. Точно така. Сега ще пускаме радиоактивна вода, нещо да смислено да свършим. Другото, което правим и се опитваме да правим, е да местим дейта центровете на студено, на север, в Швеция, в Канада. Това е голям проблем от гледна точка на това, че тези региони не са гъсто населени. Тоест, там пък имаме проблема с хората и водата наблизо. Той има проблеми с latency, така нещо. И преноса. Да, преноса на данни, защото то data center трябва да стигне и да се върне данната. И то не е съвсем тривиално нищо, че данните пътуват със скоростта на светлината. Пак не е същото. Data центъра ти е близо до потребителя и да е на другия край на света. Да, трябва смисъл, защото ако искаш data центъра ти е Аляска, трябва да опънеш необходимите кабели до Аляска, там, които ги няма. Неща, да. Няма готов обем до Аляска. Другото нещо, което правим и което всъщност вече е тренд, който се движи 10 години, е така наречения edge computing. Това е пък обратното. Изнасянето на компюта много близо, за да спестим този пренос. Много близо до крайния потребител на компюта. Това означава, че всъщност
Edge Computing, това големите компании, Amazon, Microsoft, те слагат сървъри, колокират сървъри в мобилни оператори и интернет провайдери. Mm-hmm. Така че, де-факто, както един човек от Google ми каза, интернет не е достатъчно голям, за да носи YouTube. Значи, без Edge Computing няма. Mm-hmm. Когато вие си гледате YouTube видео, вие го гледате от сървър в дейта центъра или на Viva.com, или на едно. Mm-hmm. Не от центрите на Google. Не ни гледа, нашия файл живее в Viva.com, а не живее в интерес, това не го негово знае. Копие живее в Viva.com. Да. Естествено, има и едно копие в клауда, но, да, но де-факто YouTube и това има хубава локална, защото видеята, които се гледат в YouTube в България, те са, вече са кеширани на сървърите на Viva.com, mm-hmm, и на А1, нали? А не трябва да се точат от клауд сървърите, които са някъде, да, в щатите, Франкфурт. По-скоро кеширани, че за Edge Computing, аз имам друг, нали, друг пример, че всъщност къде се прави някаква сметка е много важно, и това примерно е много хубав пример, е снимането на някаква снимка с телефона. Сега ние си мислим, че като снимаме с телефона, там се случва само нещо на самия апарат, но не е точно така, защото има доста една оптимизационна задача и тази снимка, за да изглежда толкова прекрасно, колкото сега iPhone-ите ви 14 правят, или такива невероятни снимки, нали, и снимате приятелките и те стават все по-младолики и по-младолики с някаква нова версия на iOS. Това не е от, нали, не е от нищото. Това е, защото има много мощен AI отзад, който, нали, прави оптимизация, прави снимката по-красива. И сега много, този AI, тази сметка може да се случва на много различни неща. Може да се случва в някой дейта център на другия край на планетата. Може да се случва същата сметка някъде междинно на сървъра на дейта центъра на Viva.com и на вашия оператор, а може да се случва и на самия телефон. И, нали, там има един такъв компромис спрямо това колко трябва да е мощен хардуера на телефона, за да може да направи тази сметка, спрямо колко струва, нали, преноса на данни и въобще колко струва тази сметка да се случва на друго място. Така че това е доста интересна. Да, това е също една голяма, нали, Edge Computing обещава да доведе до, нали, оптимизация, макар че тя ще е в проценти, но неговото развитие също ще намали тези емисии в дейта центровете. За съжаление, тия за трениране на модели. Да, нищо няма да направи, да, за тях. Това. Но за използването на модели, то това е ключово, нали, защото в крайна сметка пак идваме, нали, че тренирането е веднъж за всички, но ползването е всеки път като го ползваме, го ползваме. Нали? То е очевидно. Yeah. Така че ако може да оптимизираме ползването да ползва по-малко енергия, тогава печелиме много. Да. И едно от другите неща, с което все пак IT-то е полезно, тъй като Когато знаем, че такива сервиси като крипто или като AI, така или иначе ги има и ги ползваме, а когато се опитваме да направим зеления преход и да използваме възобновяема енергия, проблема на възобновяемата енергия е естествено нейната непредвидимост. Тоест не е задължително вятъра да духа точно когато искаш да си пуснеш климатика. И поради факта, това че... е по-голям проблем, отколкото хората си мислят. Стабилността на грид. Аз там тук между знам по стечение, която знам бая, защото съм работил по един такъв проект. Но да, е доста голям проблем. И аз имам някакви досеги с това и аз ще разкажа малко за какво прави по въпроса, но проблема, грубо казано, е, че напредъка ни в батериите не е достатъчен, за да може да буферираме това. Тоест идеята, че докато върти перката, ще зарежда батерия, а после аз като си пусна климатика, ще харчи от батерията. Това на мащаба на нашата консумация и производство е невъзможно. Нямаме такива батерии. Колкото знам, мислиме го до няколко години ще бъде измислено, искам малко се върна назад, защото едно от нещата, които компаниите правят за, нали, за да адресират този проблем, е използването на по-зелена енергия за захранване на тия дейта център. Нали, едно от дейта центъра, ако ти е захранен от един ТЕЦ, който работи на най-нискокачествените въглища, нали, той ще изхвърля изключително много вредни емисии, докато ако е захранен само от хидро или само от ВИ, също е... Ще изхвърля много по-малко. И затова Google, нали, казват, примерно нас еди колко там, 2/3 или какво беше числото, което казаха последно, 2/3 от нашата енергия е захранвана от възобновяеми източници. И друго, и тук това ще върне на темата за стабилността на грида. Друго, което могат да правят тия компании, е да и те вече го правят на голяма степен, е да варират захранването на, примерно, трениране на модели на някакви, които не са mission critical
задачи, да го варират и по този начин да спомагат за буферирането. Т.е. ти си тренираш един момент, един модел и в един момент всички почват да си правят кафе. Си пуснат климатика. Всички си пускат климатика и ти спираш, нали, да малко намаляш тренирането, за да можеш да компенсираш този товар върху грида. Това също се прави. Точно така. Това беше всъщност моят аргумент. Да. Ти го каза. Да, факт е, че голяма част от тези неща те могат да бъдат използвани, когато има енергия. Примерно биткоин майването също. Ако имаш биткоин майнинг, който е вързан на перки, ми духа вятър, купаеш биткоин, не духа вятър, не купаеш биткоин. Да. И това позволява да убираме тези пикове, защото ти ако убираш този пик на възобновяемите енергии, пече слънце, духа вятър, ползвам я веднага, защото не мога да я съхраня. Да, тук можу, да кажем все пак с две думи каква е задачата и със стабилността на грида. Значи, чували сте 50 херца. 50 херца какво значи? 50 херца значи, че тока си променя си посоката 50 пъти в секунда. Та фазата му се. Фазата му се променя. Т.е. от нулата до фазата си променя си 50 пъти в секунда. Това значи, че някъде се върти един генератор със скорост 50 пъти в секунда. И той се върти в синхрон с всички останали генератори, които се въртат. И това е много, много, много важно да се разбере. Всичките перки на тецовете си, т.е. всички турбини на тецовете в България, турбините на АЕЦа, турбините на ВЕЦовете, които произвеждат ток, те се въртат в абсолютен синхрон, който синхрон доставя този ток, който ние консумираме. Дори малко отклонение на една от тия перки е много голям проблем. На една от тия генератори е много голям проблем. Когато има повече товар върху инфраструктурата, върху грида, товар какво е? Това прави въртенето на тези генератори по-трудно. Тоест те заедно почва да им е по-трудно и в един момент спира да се въртат с 50, почва да се въртат с 49 примерно в секунда. Тоест ти трябва да създаваш повече мощност, така че тази целокупна въртене на генератори да се продължава да е в синхрон. И това е, нали, задачата, която сега става много по-трудна, защото възобновяемите източници, те нямат инерция. Т.е. ти нямаш времето няколкото секунди да реагираш, които ти дава тази буквално физиката на голямата въртяща се маса. Т.е. една турбина, нали, тя е гигантска и тя има инерция, която този товар убира и ти дава ти няколко секунди да реагираш. Перките на теория я имат, но на практика няма, защото пак там е много трудно да се държат в синхрон и затова те минават. Те ги откачат от грида и откачат и закачат. Да, и през един върт там едни джаджи електронни минават, така че те синхронизацията правят по друг начин. Е, минават през прав ток. Да. Пък вейто, нали, фотоволтаиците, там няма никаква инерция. Там идва фотона или не идва фотона. Там няма никаква инерция. Затова, нали, този буфер и, нали, това обиране, като дойде повече товар, да не намали скоростта на целия грид, всъщност се оказа, че е много трудна задача. Има няколко, нали, подхода. Единият, нали, който е по-очевидният, е това с батерия. Тоест има една батерия, тя ще дава малко ток, докато включим нова мощност. Това, нали, се оказа проблем чисто заради мащабите. Между другото, в България им се прави един доста мащабен проект с батерии, защото той е част там от зелената сделка, нали, има финансиране. Затова има един, мисля, 20 или 30 милиона инвестиция в такъв батери парк. Mm-hmm. Точно за такива работи. Друго решение, което се прави, за което се говори, е рециклиране на батерии от коли. Аз там, между другото, имам доста надежди, защото има нужния мащаб. Т.е. ти на твой електромобил след там 6-7 години, когато батерията стане на 70%, защото, нали, те батериите така, те са като на телефона, така да генерират. В един момент капацитета плавно им спира, нали, плавно им намалява, стига до 70%, вече на тебе рейнджът ти е много компрометиран, но батерията още работи. И, нали, сега идеите са, тези батерии се взимат обратно от производителя. Примерно Renault, знам, че имат такава програма и се закачат на едни клъстери и тия клъстери се дават. Да. Иначе тук в България това, което ще правят всички, ще я закарват на вилата и ще си захранват там хладилника, лампичките и всичко с тази батерия и още десетки години. Друго, между другото, което правят в Ирландия, това е много интересно, там имат един пилотен проект, който вече е онлайн и сега ще направят още 4 или 5, който, значи, там какъв има проблема на този, не е проблема, ами каква е ситуацията в Ирландия, там има адски много вятър и съответно има адски много перки. Цели им токи и перки, да. И съответно имат много голям проблем с синхронизацията и с буфера. И това, което са направили, имат една стара термична централа, един стар ТЕЦ,
вътре са го избушили и сложили един въртящ се маховик в вакуум. Значи, представи си 30 тона цилиндър. Okay. И 30 тона цилиндър в вакуум, за да няма никакво триене, който се върти с там, примисли, че 3000 оборота или 30, с някаква помръчителна скорост се върти цялото това нещо и той има адски много ротационна маса. И това, то завърта се с ток и той се върти там. Когато и дойде товара, от него се взима известно време, докато той се... Той задържа енергия във въртящ момент. Да. Това е така, кинетична батерия. И да. Това е онлайн, нали, и вече се ползва. Да, той има и такива от много време. Има тези, които се палец. Използва. Да, когато имаш енергия, качваш вода нагоре. Като нямаш енергия, пускаш водата надолу и работи като вец. Да, вече емблематичният пример за това са, нали, в Великобритания, знаеш го със сигурност, които те имат там един павец, който захранва, който дава допълнителната енергия и как, по какъв начин знае ли, че ще има нужда от допълнителна енергия, ще има още тварем и гледат BBC и знаят, че по време на рекламата всички ще станат и ще си включат че, там самовара или как се казва, да си ще включат котлона, да си правят чай, защото не всички пият чай по време на рекламата. И буквално така е било. Той се седат в контролната зала на въпросната централа и чакат и в момента, в който почне рекламата, дърпат, натискат копчето и пускат водата, за да има още товар. За да има още енергия, да. Да, обирането на тези пикове е ключово за ефективното използване на възобновяемите източници, на перките и слънцето, дето си греят и си духат, когато си искат. Той всъщност даже аз пък съм се срещал с това покрай проекти за използване на батерии за арбитраж, защото той пазара на ток варира, както когато имаме излишни мощности, нали, помните, нали, вечерния ток, цената на тока нощем е различна от тази денем и всъщност има хора, които използват батерии за арбитраж, буквално пълнят батерията на ефтиния ток и продават от батерията на скъпия ток. Но така да е, главният, централният аргумент тук е, че IT индустрията е много, много гъвкава в това да обира тия пикове. Защото можеш много бързо да реагираш. Може да паузираш тренирането на модела. Ами окей, ток няма, сега не въртат перките, пауза на тренирането. Като се завъртат, че дотренираме, не е критично, не е като климатика, не е операционната, не е, нали, нещо, което ти трябва сега тока. А биткоина може да почака за транзакциите и малко. Нали, деца вика, може то център, дето духа, той ще смята биткоина. Да, нали? Да. А в това отношение IT индустрията е изключително гъвкава и може да помогне всъщност за ефективното използване на възобновяемите. А ти като използваш ефективно възобновяемите, това косвено естествено означава, че не използваш от невъзобновяемите. Т.е. то биткоин е купан винаги на вятъра, а не на въглища. И сега, разбира се, трябва да влезем и в, нали, така, няма как да говорим за AI, без да говорим за заменяне на хора. Нали, той това работи. До тук исках да дойдем. Започваме за заменянето на хора, защото всяка AI тема трябва да си говори за това. И нали, тук се започват вече сравненията. Има един много интересен пейпер по въпроса, с който ще ви цитираме известни числа. То е огромно оценялучкване. Да, това ще така. Тук вече говорим за оценялучкване на квадрат, нали? Защото... Да. Точно така, но все пак някакви хора са опитали да сметнат, окей, колко по-ефективен за отделени емисии е един AI спрямо един човек. Тоест, някаква задача, която, да кажем за момента, имаме клас задачи, в които и човек и AI се справят прилично. Нали? Писане на имейл. Нали? Писане на една страница текст. И, нали, може да се опитаме да сравним всъщност един AI като изпише една страница и един човек като изпише една страница, колко въглеродни емисии излъчва. И тук ще почне да лъсва това, за което говорихме, че всъщност AI, той изглежда, че използва много енергия и отделя много. Но всъщност факта, че той е глобален, че е един за планетата и че всички го ползват, изведнъж се обръщат всичките сметки. Но да се върнем малко първо на проучването. Как са го направили тези хора? Те са казали, окей, нека да се опитаме за писане, да оценим производството на една страница. Една четири страница, 250 думи, веднъж я пише ChatGPT, веднъж я пише BayPesho. Кой ще отдели повече емисии? И числата не са добри, хората. Не са добри. Като тук на Пеше въобще не му е мерен живота, не му е мерено това, че той е ходил на училище да се научи да чете и да пише, че е ходил на почивка в Гърция, че е летял със самолет до Атина. Това не се брои. Брои се единия час, в който Пеше живее и седи на лаптопа си,
Да. И пише една страница. А, да, и се допуска, че той пише, защото това също е доста, доста силно допускане. Да каже, Пешо не е скатавка. Да. Пешо е сериозен писач. Сравнили са го с скоростта на... взели са малко под бенчмарка на Марк Твен за писане, който се счита за бърз, бърз производител на текст. Така че Пешо е сериозен. Той използва лаптоп. Всъщност това е, когато човек чете детайлно сметките на пейпера, всъщност вижда, че то самия факт, че го пишеш на лаптоп е достатъчен. А тук не се смята и не, той е отишъл до работа си място с кола. Не се смята. Не, само това е един час, значи взето един час от него живота. Ми се разбрахме там, че Пешо, ако е американски живот или не, не е американски живот. Косвено е фактурирано обаче. Косвено е фактурирано, но това е един час от неговия живот. Нали? Това не е целият му годишен живот. Това е един час. Той за един час вече тия там 5 тона разделени на часовете в годината са някакви супер малко. Всъщност, при Пешо голямото отделяне на емисии идва от лаптоп. Той, той работи един час на лаптоп. Аха. И това всъщност се оказа, че дори само този час на лаптопа, ще Пешо да живееше само на фотосинтеза. То самия факт, че човек е използвал лаптоп един час да пише, той вече е по-зле от AI-а. Но всъщност, това ще ви кажа и числата. Значи, за да напише една страница, AI-а е отделил 0,03 грама, докато Пешо кило и половина. Майко. Тук са 5 нули е разлика. Да, тук е много страшно. И тук с много допускане, защото нали, ако вземе по-реално, примерно някой, който прави, който описва продукти в Озон, нали, който сутрита се е станал, отишъл е с кола на работа, там е изпръцал някакво допълнително количество газове, защото колата му е дизел на 20 кафе. Години. Отишъл е там, първо си е правил си е кафе, половин час. После се седял, гледал си социалните медии, още един час говорил си с приятелите. После написал две ревюта там на продукти. Описал е два продукта. После отишъл на обяд, там не знам, на скарата, където е взел също отделила някакви огромни емисии. Нали? Трупа се и да, до някъде скарата, кафето и колата са фактурирани в тая година емисии. Но се надяваме се, че Пешо живее американски живот все пак обаче. Но да, когато го поставим така, изведнъж фактора е с много нули в полза на AI-а. Тоест, ако ние казваме, окей, ние като човечество имаме нужда да произведем еди колко си страници текст, как ще отделим по-малко въглеродни емисии с AI или с хора? Определено с AI. Тук говорим и тук идва тази част, че този AI е научен. В тази сметка... Влиза, т.е. те 003 влиза и уния проучването гигантските... Проучването предвижда е моделирало ретрениране на модела веднъж месечно. Той е само 12 на година, но той го тренираш веднъж и по цял месец пише. Да, но тренирането е... Има трениране, има разумно трениране, но то е сравнително малко, да. Окей, не знам дали малко или много, ретрениране на един месец е това, което в съответния пейпер се използвали. Тук малко ще челенджа, защото не разбирам. Тук някъде има допускане колко страници пише този модел. Точно това... така, колко страници пише за този месец има. Да, има, защото иначе това началното трениране, то е веднъж от там. Естествено, ти ако го веднъж го натренираш и напишеш една страница, няма да надвиеш Пешо. Но в общи линии проучването е така направено, че нали, определено фаворизира използването. Тоест това проучване осветлява разликата между тренирането и използването. Тоест това, че да, тренирането е ужасно скъпо, но използването изведнъж е по-ефтино. Тренирането на Пешо също не е ефтино. Пешо е ходил в детска градина, в училище, в университет. Нали? Всичките тия години, докато Пешо е стигнал да може да го напише този текст обаче, да, то е еднократно трениране на Пешо, но той е отделило доста. И той, значи, Пешо, ако води американски живот, това са, да кажем, 20 години по 16 тона. Нали? Да, сега тук има и момента, нали, че той Пешо съществува, нали, толкова, ако не може да описва продукти в Озон, пак ще си го води този живот. Точно така. Може би малко по-малко ще шофира, нали, по-малко ще яде, но... Опитваме се да го гледаме от другата страна в този случай. Ние имаме нужда от написания текст. Пешо, че ще живее, той може да пише, но може и да не пише, може да прави нещо друго за живота си. Нали, докато тук говорим за нуждата на човечеството, този текст да бъде написан или тази рентгенова снимка да бъде анализирана. Колко емисия струва това? Да, услугата е, но че определено, нали, тук, нали,
И пак искам да поясна, говорили сме го и преди на подкаста, но когато си говорим за това изкуствен интелект да пише текст, да рисува картини, много често има аргумент, ама те хората, те креативни, те такова. И тук в общи случаи не говорим за това някой да напише Шекспир или да нарисува Мона Лиза. Тук говорим за това HR-ката да напише мейла за тимбилдинга. Нали? Тук говорим за всичкия този текст, който ние произвеждаме, или там да има хубава снимчица, да има за Facebook кампанията, да им да нарисува Mid Journey нещо интересно. За този тип създаване на съдържание говорим, които ние ползваме. Ние всъщност 99% от текста и визуалните неща, които създаваме, са за това. Те не са изкуство, те са... Да, да напише прогнозата за времето. Да, текста, точно така. И да пообърне от данните в текста. И проще така ние, че тая услуга имаме нужда. Да. Някой трябва да го прави. Вече говорим за това, кой го прави по-добре на грам въглероден двуокис, AI или хората. И тук всъщност виждаме, че когато това слегне, когато обучението вече не е толкова масово и не е толкова нужно, вече имаме добре обучени, слегнали модели, всъщност изкуственият интелект ще бъде много, много, много по-ефективен за количество свършена работа. Това някакси е интуитивно, защото той не ходи на... не пътува с самолет, не ходи на почивка. Нали, имаме тази интуиция, че да, много харчи, но то скалира много добре, защото веднъж научен обслужва цялата планета. Тук водех го по LinkedIn в този спор с някакъв господин, който беше казал, нали, беше похвалил човешкия мозък колко е енергийно ефективен спрямо електронния мозък. И това е вярно, човешкия мозък. Това, че мога да изям един хамбургер и да мисля цял ден, никакъв AI не го може. Но когато се фактурират цената за трениране, хубавото на изкуствения интелект, че той се репликира безплатно. Тоест, ако ние имаме нужда от работата на 100 000 рентгенолози, ние трябва 100 000 човешки същества да преминат през този цикъл на раждане, детска градина, училище, университет, почивка в Гърция и тогава да съм рентгенолог. Да. Докато AI, като обучим един AI рентгенолог, ние сме обучили и 100 000. Тоест, цената е веднъж. И това е тук огромната, това, което дава този мащаб на AI-а, е, че да, много е скъпо да обучим един, но веднъж обучим ли един е нула да обучим да, стотици хиляди. Да, забравяме, че рентгенолога го обучваме и че той докато седи там колко 5 години в университета, също доста енергия изконсумирал, без да е произвел нито една единица стойност на рентгенология или там каквото произвежда рентгенолога. Да кажем, че някакъв идеален прост рентгенолог гледа снимки и казва, този тумор е злокачествен, той е доброкачествен. Това е всичко, което прави един рентгенолог като стойност за обществото. И точно тук идва момента с заместването, че всъщност когато направим такава дейност енергийно ефективна и надежна, ние неизбежно тия хора ще ги заместим. Те ще се преместят към други дейности. Това най-вероятно няма как да мине подкаст за AI без да го обясним, но това заместване не оставя никого без работа. Mm-hmm. Никога никой не е останал без работа, нито заради пералната машина, нито заради калкулатора. Така няма да стане и заради AI. Нали, много, много ми харесвах да в книгата на Фейнман сигурно се шегувате мистер Фейман. Той говори за участието си в Манхатънския проект, където се опитва да направят атомната бомба с адска скорост, но нямат компютри. Те имат едни стаи с математици, главно жени, които смятат на ръка. Компютър е било първо, преди да значи машина, е било длъжност на характеристика. Да. Те са ги наричали тези изчислители. Хора, това са зали с изчислители, които работата им е да смятат сложни физични уравнения с точност до 20-тия знак, защото там е трябвало, за да подкарат реакцията, да знаят количества и температури и налягания до безкрайна точност. И това си представяш, физиците, теоретичните физици отиват при този изчислителен център, където стоят стотици хора, им казват, формули. Това даже има някакъв елемент на секси в него, защото правят нещо ново, но то било същото за страховки, за банки, за всичко, нали, за страхователи, които там трябва да смятат риски, пак е било пълни зали с хора, които смятат уравнение на ръка. Точно така. И сега всички тия уравнения, деца ги смятали, всичките математици в Манхатънския проект, телефона ми може да ги изпълни за секунда, никой от това не е останал без работа. Така че това, че ще направим един рентгенолог, един писач на имейли много пъти по-ефективен от към енергия и въглероден двуокис, няма да замени никого. Но за момента така, другото нещо, което все пак е хубаво да споменем, е, че също, нали, тези системи имат различна ефективност. Тоест,
опитвайте се да не използвате AI за неща, които може да го свърши не AI. Разликата между това да попитате ChatGPT, кой е третия президент на САЩ, и разликата да попитате Google, кой е третия президент на САЩ, е в хиляди пъти въглеродни емисии. Така че всеки път, когато използвате ChatGPT за тривиални неща, от типа на търсене на информация или дори превод. Или сметка за математическа уровня, колко е 250 по 10. Да, ако може да ви го свърши специализирана система, специализиран преводач, т.е. защото ChatGPT, в принцип, ти ако отиш и му кажеш, а преведи ми този текст на унгарски, той ще го преведе. Но ако отиш на Google Translate, той ще го преведе също почти толкова добре. То даже Google Translate, мисля, че малко по-добре се справя. Но за една хилядна от емисиите. Така че, да, забавно е човек да се бълбука с AI, да го пита тъпоти, но когато е за реална работа, използвайте специализираните преводачи, специализираните търсачки и въобще всичко специализирано в момента. Гилд-трипваш хората, които си играят с ChatGPT. Ако е за игра, е окей. Въпросът е да не почнеш, след като се наиграеш, да го ползваш ежедневно за превод. Там мисля, че цената много бързо ще върне в реалността, защото ползване за някаква реална задача, нали, много бързо ще удариш реалната цена и ще ви. То, защото там и различните AI и различните услуги не струват много, много различна цена. И това вече хората много бързо го съзнават, които ги ползват за нещо реално, примерно някое приложение, което има нужда от AI компонент. Нали? Имаш разликата от земята до небето, да ще ползваш GPT-4 или там някой, примерно Лама или Мистрал 7 милиарда. Да, точно така, но общия съвет е, че да, за момента все още AI е доста млад, доста неефективен, доста харчи. И ако може да го избягвате за тривиални задачи, за които имате други инструменти, избягвайте го. Но да, иначе, като че ли покрихме изцяло темата, това е всичко, което искахме да кажем. Да, трите основни начина, по които вредим на средата, са водата, въглеродните емисии и ибокука. И доколкото за ибокука не можахме да ви кажем нищо обещаващо, то определено обещаваме, че IT индустрията в дългосрочен план ще бъде по-енергийно ефективна от нейните альтернативи на услуга, която така или иначе искаме. До скоро! До скоро!